Сама скула да кажа Брей. Това ли е фаворита? За мен да. Знаете ли, че у нас всяка година се затварят милиони буркани с земнина. Много са хората, които нямат време. То имам бързо и бюджетно. Брей решение за вас. Готови ли сте за филие с лютеница и връщане към детството? Хайде с мен! Какво е една българска трапеза? Без буркан с пукани люти чушлета или пък царска трошия. Това са вкусове, които обожаваме. Именно за консервите ще говорим тук на щанда на Kaufland. Имам страхотен събеседник, Кристина Кръстева, ръководител на направление сухи храни в Kaufland. Здравей, Криси! Здрасти, Гина. Радвам се да те видя. И аз. Нося ти дар. Буркан с пукани люти чушки. Благодаря. Знаеш ли, понякога съм малко люта, но днес ще си говорим сладко-сладко за консервите и зимнината тук в Kaufland. Готова ли си? С удоволствие ще ти разкажа за нашия широк избор, който имаме и вкус, автентичен български вкус, произведен от българи за българи. Това означава ли, че суровините са изцяло български? Изцяло са български суровините, които се влагат под марката Брей. Изискваме специални сертификати за удостоверяването на произхода на суровините, които се влага, и редовно правим лабораторни анализи, за да поддържаме качеството високо. Какъв е асортиментът тук на щанда на Kaufland, когато говорим за консерви и зимнина? Имаме много широк асортимент, както в по-високия ценови клас, така в средния и в ниския, но в нашата собствена марка работим изключително устремено, изключително таргетирано. Търсим уникални български вкусове, рецепти и типично нашенски неща, които да можем да предложим на нашите клиенти. Едро смляна или финно смляна Едро лютеница? смляна. Категорично. Категорично. Добре, пикантна или класическа? Пикантна. С сирене или без сирене? Със сирене. Намазана на филие или директно от буркана? И двете опции. Ако отворя една консерва произволно, гарантираш ли ми, че ще се върна в детството и че ще усетя онзи типичен домашен вкус? Абсолютно гарантирано. Един от най-типично българските ни продукти, които имаме и така с автентичния вкус и като търсена от страна на клиента, е категорията на лютеницата. Това означава ли, че си готова да дегустираме филие с лютеница и сирене, например? Абсолютно, само ако е Брей сиренето. Съгласна съм. Добре. Топ 5 Брей консерви в Kaufland са лютеница едро смляна класическа с кимион, по-тракийски, мишмаш и гювеч. Имаме едно ново предложение – Брей пикантна лютеница. Опитайте го! Сега ще опитаме. Искам да ми кажете какъв е вкуса, който усещате и дали откривате някаква разлика. Отваряме сега. Добре. Обаче стана номера. За мен лично леко лютата лютеничка е по-вкусна. Тази, само да кажем за етикета, е едро смляна с ароматен кимион. Тук Аз доминира усетих кимион. нещо, че има като вкуса на кюптенци. Има ли някаква тайна Брей съставка тук в рецептата? Това, което мога да ви издам и да ви кажа, е, че всъщност работим наистина с много така традиционно български рецепти. И тези български традиционни рецепти имат конкретни така минимални съдържания, като колко трябва да бъде капията вътре, колко трябва да бъдат доматите, така че ние това нещо го взимаме като рецептура и надграждаме над него. Готова ли си да четем етикета и да дегустираме? Разбира се! Стигнахме до най-вкусната част в епизода. Криси, готова ли си? Готова съм, разбира се. Коя е твоята лютеница? Познай. Пикантна, разбира се. Добре, аз избирам тази с кимион, тъй като много обичам и много се радвам, че имате такава. Едро смляна с ароматен кимион. А готова ли си за филия с лютеница? Готова съм. Нямаме бомбаши тук, всичко е наред. Не, нямаме. Добре, бял или черен хляб?
Ето този ще си взема, аз Добре. изглежда страхотно. Аз ще подходя малко по-класически. И директно ще щупя тази сода напитка, защото наистина ще се върна в детството си. Чудесно. И еха! И аз съм готова. Леле, И какъв аз. дебел слой с лютеница, ма ти наистина Много я обичаш. обичам. И хайде да здраве да си кажем, и така. И На да здраве. опитаме да видим какво сме направили. Люти ли? Идеално. Тишина. Знаете ли какво означава тишината в този момент? Невероятен вкус. Моля те, издай ми рецептата. Рецептата не мога да ти я издам, но мога да ти кажа състава. Състава на класическата лютеница под марката Брей е печена белена капия, печен белен пътладжан, доматен концентрат, слънчогледово масло, сол, захар и подправки. Ама значи трябва да опитам от всичките. Еми да, имаме класическа, Добре, разбрах се. тракийска, с кимион и пикантна. Давайте да видим сега. Опитайте да видим дали ще има брей. Сама с кола да кажа Брей. Това ли е фаворита? За мен е това. Правите ли вкъщи домашна лютеница, консерви, зимнина или по-скоро предпочитате готовите Купешка. варианти? Няма просто къде да ги направим, затова всичко е купешка. До сега не съм взимала добре никога, но ето, че Вече можеш. вече мога спокойно да си взема и знам кой вкус ми харесва. Криси, сподели ми, че пикантният вкус е нов под марката Брей. Разкажи ми повече. Лютеницата е един от най-купуваните наистина продукти в категорията на консерви и не случайно с лютеницата Брей имаме и няколко награди от потребителските проучвания. Надградихме стандартната рецепта за класическата лютеница, едро смляна, и добавихме пикантен пипер към нея, пикантен червен пипер, който и придаде този автентичен, леко и балансиран вкус. Опитвам. Лютичка е. Лютичка, но точно както си трябва за една българска трапеза. Абсолютно е така. Красив букет цветя от рози или буркан с лютеница за свекървата. Мисля да играя сигурно и да взема и двете. А вие не се колебайте. Бъдете с нас всеки вторник в YouTube канала на Kaufland.